Виждате ли разлика между тези две рози? И ако да, каква е? Ами ако ви кажа, че плащате повече, отколкото трябва в някои случаи, сега ще ви разясня за какво говоря. Това тук е сапунена роза, изработена от специален материал, който ухае и е качествен. Това тук е фуамена роза, която е изработена от пяна и е на поне 2 пъти по-ниска цена от тази роза. Когато изработваме букети от този тип, са нужни поне 40-50 рози за направата на един. Което сега ви говоря, че със сигурност има разлика от букет направен с фуамени рози и букет направен с сапунени рози в цената. Да, ама не. Всъщност една кофти тенденция е, че много често търговците продават букети, пращавайки ги, да речем букет 101 рози, който би трябвало да струва хикс пари с сапунени рози, само че му слагат фуамени, за да излезе по-ефтино. И го продават на същите пари. Не ме разберете погрешно, няма нищо лошо в това да си купите букет с фуамени рози, но много добре проверявайте за какво си давате парите, защото не може един букет с сапунени рози, например, да струва 100 лева и с фуамени отново да бъде 100 лева. Така че откъдето и да пазарувате, проверявайте това или питайте съответно производителя с какви рози ще ви изработи букета и на каква цена, за да си направите правилно сметката. А вие какво ще кажете по темата? Забелязвали ли сте това, което коментирам? И правихте ли разлика между тези две рози?